Мен в момента са група План Б. Те са рок, нюансът на вечерта. Но това откриват. Ние изпълнителите на Music Scribble ви пожелаваме приятна вечер. Не, вземи го.
която е Виктория Костова. Тя до мен уверя, много ми помогна за Мегутари. И сега с една следват Ники и Крис. Благодарим ви! Остава. Треба едно парче.